си в час. Бръм назам, бръм натам, днеска тука, утре там. Последен спомен на таван, снайпер Жо и аз диям. Увеличи про Макс. Нищо като на мен и на Дерчо съм коли. Аз трябва да ти покажа един трик От нямаш. на GTA каза. Да, я знам как да я пусна, бра. И Кирил има такова, и Слави има такова, и аз, и Дейвката. Аз имам по-хубави. Да, нали може да свети по-хубаво те са? И на Дейвката. Твоите свети в различни всички Да, цветове. може да свети в различни всички цветове. Втори късмет. Няма повече. Остава пусъка малко повече. Втори клип. Продължение, защото миналия път нещо камерата ми сключи. Сега малко ще разходим по тук. Това е крилото на кръстето. Тук сме направили малко въртение. Кой го набучи? Това тук ще го бучи на газа. Сега. Ясно пасача. Психар. Психар. Не психар. Бе, брат. Бе, брат. Ще бутнеш това, психар. Ха. Не, майка ти. Добре, аз ще турът си е дошъл. Ля, кучика, може да не потрябва си нещо. Сега ще го отворим. Добре, скоро ще свърши клипа. Няма никаква батерия. Общо клип, всички клипа ще бъдат на ком. Това е барлогата общо взето. Вие видяхте пътуването. Миналия клип го помните, беше преди минутки. Смях. Това е от Кеневче. Много грозно, ако мога да добавя. Това е от въпросителен. О, да! Хора, ще кача друг клип. По-напосле, утре, не, някой друг път ще включа пак клип. За там ще вземе ни столчета. Ще направим смън кадър, много сори. Няма да е много интересно, иначе няма старост. Имаше един старост миналия път. Много ни сраждаше. Добре, това е следва култура в майната. Война. Окей, хора, за сега това ще всичко до клип. Къде бях Родригес? Той бе Кръстето, той бе Ивака, той бе Педераса. И толкова!